Специална награда за цялостно творчество се връчва на оперния певец Стоян Попов. Всичките млади изпълнители до сега бяха ученици на Стоян Попов. Хайде тук на сцената изтъкнатия оперен режисьор и член на журито професор Пламен Карталов. Заповядайте. Най-късните наши музикални критици Боянка Арнаудова. Също така ще има и специална награда от нашия традиционен медиен партньор Дарик Радио, който ще бъде поднесен от една от най-известните наши радио-телевизионни журналистки, госпожа Райна Йотова. Заповядайте. Известный музыкальный критик, и любимый, и справедливый, и обективный. Аз трябва да спра, защото то всичко вече е казано, но моята задача и поканата, която имам, за която благодаря, е да кажа няколко думи за Стоян Попов, като човек, който е бил през тези 30 години от неговата славна кариера свидетел на неговите успехи и е бил, така се каже, до него, аз кая се от тази мисъл. Много са певците в 120 годишната история на Софийската опера, които са допринесли за развитието на българското оперно изкуство и в частност на националната ни опера. Но малко са тези, на които времето, публиката, критиката, най-вече дарбата им, заслугите им за нашата култура, ги отведоха в пантеона на българското музикално изкуство, на българската опера. Стоян Попов, жив и здрав да е, за пантеонката се говори, всички си представят, нали, за хора, които вече не са между нас, но Стоян Попов влезе в този пантеон. Влезе не само с един изключителен глас, защото такъв глас не се ражда всеки път. Припомням си една от най-първите критики за него във Франция, когато пее Скарпия и пишат френските големи критици, че това е новият Тито Гоби. Но това е началото, това е край на 60-те години на миналия век. В 70-те години вече говореха за Стоян Попов. Изключителният български глас, изключителният български баритон, певеца, който разнася славата на певческа България. В 80-те години вече се сравняваха младите баритони по Стоян Попов. Мога да призная, че и днес, когато слушам опери, в които той е пял, и където той наистина е поставил образци, художествени, високи образци, аз неизменно сравнявам с него. И много е страшно това нещо, защото почваш да не харесваш един млад човек, ще си кажеш, тук Стоян Попов да го правиш. Много добре беше всичко това. Но тъй като той получава за цялостно творчество, искам само, не е възможно да разкажа за големите постижения и за големия път към най-високите върхове на интерпретацията, но искам да спомена няколко роли, които наистина останаха знакови роли. Именно те го въведоха в този пантеон, за който казах преди малко. На първо място това е Набуко. Една много трудна баритонова партия, опера от Верди. След това е Риголето. И веднага искам да кажа, че той става един от големите Вердиеви баритони. Наред с това обаче той се хвърли, така се каже, дълбоките води на руската опера. Руската опера, това беше славата пък на Софийската опера в 70-те и 80-те години на миналия век. Това е време, в което Софийската опера ходеше по най-авторитетните, най-големите оперени сцени. И тук един спомен ще си позволя на бърза ръка така да кажа, защото времето напредва. Виенската опера, Виенската щатсопера. Софийската опера представя няколко руски заглавия. В Хованщина, опера от Мусорски, Стоян Попов има една роля, която не е кой знае колко голяма, това не е княз Ховански, не е и Досифей, но това е ролята на Шакловити, така да се каже, внедрен агент сред заговорниците Хованщината, който има да изпее една не много голяма ария.
Но когато той изпяваше навсякъде, но това във Виенската опера беше нещо изключително, цялата зала стана на крака и ръкопляска. И то не е така за минутка, както се казва. Това е един спомен, едно незабравимо признание не само за Стоян Попов. Тогава всички, които в залата слушахме нашата опера, ликуваха. Това беше наистина знак за едно голямо постижение на нашите оперни певци. Много са другите роли, които е изпял Стоян Попов. Те са за 30 и почти 40 години творчески път. Горе-долу толкова баритонови партии. Искам само накрая да кажа за последната голяма роля, в която аз съм го запомнила, това е Фалстаф от Верди. И тук да спомена, че той не беше само певец с изключителен глас. Това е глас, който е роден в Странджа, който се носи над всичко. И много пъти е споделял, че като отиде в чужбина и като го чуят колегите му, партньори,